втора категорична победа записа отборът на футболен клуб Кюстендил в първенството на Югозападната трета лига. Кюстендилци зарадваха своите привърженици при първото си домакинство за сезона, надигравайки с 3-0 вторият отбор на Левски София. Домакините имаха надмощие през всичките 90 минути и можеха да стигнат до още по-внушителна победа, ако не бяха пропуските пред вратата на противника. Резултатът бе открит от Александър Александров, който се разписа с глава след центиране на Даниел Гогов от ъглов удар. През първата част футболистите на играещия треньор Даниел Младенов създадоха още положения, отново чрез Александров и Димитър Илиев. Ударите на двамата обаче не намериха целта. Втората част започна отново с натиск на домакините, които с лекота стигаха до вратата, пазена от Александър Марков. В 55-та минута при поредната домакинска атака Адемов прати топката в наказателното поле, където Даниел Младенов с едно докосване не остави шансове на стражат на гостите за 2-0. Третото попадение бе отбелязано след страхотна атака на кюстендилци. Бачовски центрира в наказателното поле към Александров, който с глава свали топката на Даниел Младенов и за опитният нападател не представляваше проблем отново да прати във вратата на гостите за крайното 3-0. Така футболен клуб Кюстендил е със 100% актив след първите два кръга и оглави класирането с актив от 6 точки, колкото имат и отборите на оборище Панагюрище, Септември, София 2 и Балкан Ботевград. Господин Младенов, втора категорична победа за отборът на Кюстендил след началото на първенството в Югозападната трета лига. Успяхте да зарадвате феновете на футбола, дошли на трибуните на стадион на Осогово. Коментарът ти за добова срещу един корав, поне от този момент, съперник за вас. Да, първото, което е най-важното, все пак дойдоха доста хора на матча. Беше най-важното първи домакински матч, да хората да видят нашия отбор и, разбира се, да ги зарадваме с една хубава победа. Щастлив съм от победата. Разбира се, че има какво още да се желае, но като цяло това, което исках от момчетата през седмицата, е да са концентрирани, да покажат воля за победа. И все пак ние си имаме цел, така че нашата цел всеки матч е да биеме. Това означава, че трябва да са изключително концентрирани и мобилизирани и да се борят за всяка една топка. Това, което ми хареса, че отново, нали така, не получихме гол, което ме радва. И вече нормално, като не получиш гол, вкараме един, нали, вкарахме първото по време един гол, нормално отбора на Левски, който е един така от отборите, които една-две години градът този стил, имат добър треньор и са минали през добри треньори всичките момчета. Отвориха се и след това имахме няколко ситуации, които изпуснахме, вкарахме и два гола. Но аз съм радостен, че така победихме и да се надяваме така занапред да са мотивирани и да имат тая концентрация, да запазят концентрацията. Отстрани гледаше, че играете с наистина впечатляваща на лекота, контролирахте абсолютно всичките 90 минути това, което се случваше на терена. Този опит, тази рутина, която има в отбора, тя ли ви дава предимство пред останалите противници? Ими да, все пак взехме футболисти, които, нали, се имат опит в А и в Б групата, така че, нали, това, той опит, тая рутина, която се вижда на терена, разбира се, че помага на отбора. Единственото нещо, на което така искам и късмета, нали, да ни помогне и, както се казва, и Господ е с нас, е момчетата са здрави, защото виждаме, ето сега ни се контузи миналия матч Георги Купенов, който ни е един от важните футболисти. И така, не че нямаме футболисти, но нямаме цял отбор от 18-20 човека равностойни. Имаме 12-13 равностойни и другите всичко е млади момчета, на които те първа покрай отбора и покрай това, което градиме, ще се развиват като футболисти, така че всеки един за нас е важен и да се надяваме през първенството да имаме по-малко контузии и по-малко картони. Дадохте шанс на изява именно на тези млади футболисти, за които споменахте. Вашите впечатления от това, което показаха на терена? Ми, разбира се, те все пак са част от отбора. Те първа ще растат като футболисти. Те са, има момчета на по 16, 17, 18 години, които те първа ще влизат в футбола, в мъжкия футбол, както се казва. Разбира се, не са толкова готови, колкото ни се иска на нас всичките, защото не са минали през, нали, така, през силни първенства. Знаем, тук Кюстендил играе в такива първенства, които не играе с най-добрите отбори, най-вероятно. И може би не влизат готови в мъжкия футбол, но аз се надявам с футболистите, които сме довели и те, които сме в отбора, с всяка една тренировка, те да растат
и да влизат така по 10-15 минути, когато се наложи някой да изиграе и повече от 15 минути, така постепенно, година-две, да може да се развият и да направим, нали, все пак и това е главната цел. Някой от тях да излезе да играе в А група, дай Боже, и в чужбина, национален отбор. Така че това е моята цел. Така, следваме си пътя, да се надяваме да слушат това, което им се говори, да тренират здраво и да върват напред. Доста сгъстен цикъл стартира новото първенство. 5 двубоя ще изиграете през месец август. Това притеснява ли по някакъв начин, най-вече относно физическото състояние на отбора? Ими, по принцип не ме притеснява. Даже не съм сигурен дали не са 6 мача. Мисля, че имаме 6 мача август месец, но отбора е подготвен добре. Благодарим на общината и лично на господин Иванчов, че ни предостави един прекрасен лагер в Говедарци, където успяхме, разбира се, да направим един добър тренировачен процес с всичките нужни за един професионален отбор даже условия. Така че отбора ни е подготвен. Единственото е, което като апел към всички момчета, аз ще говоря, това е моя работа преди мачовете, да запазят концентрация и той хъс за победа, който имаха тези два мача. Предстои гостуване срещу вторият отбор на септември, София. Какво очаквате от него? Еми, аз им казах, лесно няма да има никъде. Това са пак млади момчета, които са 3-4 години заедно, даже може би и повече са играли постоянно заедно. Със сигурност умора в тях няма, защото са млади момчета, ще се опитат да тичат цял матч. Ако запазиме концентрацията и хъса, който имахме, и волята и енергията, която фърлихме тези два матча, мисля, че няма да имаме проблеми. Това е най-важното, да си спазваме концепцията, която имаме и да не забравяме, че първенството е дълго. И ние трябва да вървиме матч за матч, да си гледаме матч за матч и да си побеждаваме. Така че отиваме за победа. Вече какво ще стане, ще видим след матча.